boat, huh? Daddy, it's a ship. 10 април 1912 година. Най-големият до тогава кораб Титаник потегля на първото си пътешествие до Америка. По всичко личи, че това ще бъде модерната вавилонска кула. Екипажът, сигурен в мощта на огромният по размери лайнер, се отпуска в веселие и забава, очаквайки благополучното акостиране по бреговете на Америка. 14 април 1912 година. Радистът на Титаник се надсмива над предупрежденията за айсберги по маршрута, отправени от друг кораб. Сигурен в величието на тази гигантска машина, екипажът поддържа висока скорост, за да не изостане от графика. Неочаквано обаче се случва непредвиденото. Двама от наблюдателите на кораба виждат айсберг на разстояние 500 метра. Но вече е късно. Ударът не може да бъде избегнат. С всички усилия екипажът на кораба прави невъзможното, за да спаси пътниците. Страхът обаче върши своята работа и много хора загиват нелепо в липсата на надежда, дори доста преди корабът да потъне напълно. Само за 3 часа най-модерният пътнически кораб, обявен предварително за непотопяем, отива на дъното на океана. За тези няколко часа загиват около 1500 души, пътници и екипаж. Около 33-та година след новата ера, 12 мъже в опита си да прекусят Галилейското езеро биват изложени на опасност за живота си поради силното вълнение на водата. В отчаяната си борба с стихията, те се сещат, че в лодката им има спасител. Усещайки своята безпомощност, те прибягват до помощта на тази личност, вследствие на което оцеляват по чуден начин. В продължение на 2000 години, всеки, който се умее да се довери на тази личност, бива спасяван както от вечни мъки, така и от всякакви беди в живота. Името на този спасител е Исус Христос.